отделното предсказващо управление. Тоест, това е една стратегия, в която използваме някакъв вид модел в предсказваща форма и в някаква оптимизационна задача, чрез която можем да управляваме някакъв вид реален процес. В общия случай в класиката може да използваме различни видове линейни модели, които обаче на нас не вършат работа, защото реалните процеси са нелинейни. Отивайки към нелинейните модели, пък говорим за тези познати от математиката, сериите на Волтера, моделите на Линер и Хамерштайн, съответно с линейна, нелинейна част. И вече към по-малките и по-модерните неща са така наречените, така изговорените до тук вече многократни невронни мрежи, развита логика. И това, за което аз ще говоря, модели на основата на невронни развити модели, т.е. хибридни структури. Да, в тази цялата стратегия следващата стъпка е, освен модела, как да направим оптимизацията. И в повечето случаи ние се стремим да търсим да направим оптимизация под присъствие на ограничения, тъй като повечето реални процеси, които се опитваме да управляваме, те имат някакви физически ограничения за опериране. И всъщност тук първата стъпка е как да изберем подходяща структура на модел, да бъде достатъчно прост и изчислително бърз, за да можем да продължим с оптимизационната задача, с която решаваме след това, тъй като тя пък заема също немалък ресурс от гледна точка на изчисленията. От друга страна, че пък оптимизационната задача в голяма степен е вързана и с структурата на модела, начинът по който използваме модела аналитично за пресмятане на някои неща, наречени производни, които се налагат за оптимизационната задача. Но без да влизам в детайли, ще поговорим по-скоро за моделиращата част на нещата. Ами, защо използваме невронни развити неща? Защото те са доказани, че са универсални апроксиматори за всякакъв вид нелинейни сигнали. И второ са структури адаптивни по отношение, тъй като имат свойства да се обучават от основа на някакви алгоритми. Съответно, ние можем да ги използваме в някакви реални условия за моделиране на някакви реални процеси. Недостатъци в повечето случаи това са изчислителната тежест. Т.е. колкото повече входове има един модел, съответно толкова повече правила се генерират на размити и там насетне в един дискретен такт има. Толкова повече правила имаме за генериране и в смисъл, когато искаме да моделираме бързо изменящи се процеси, като твоите, примерно, които се, да речем, те са от порядъка твоите са на ден, ама ако ги погледнем... Може на секунда са много. Да, но ако ги разглеждаме в секунда, дори да ги разглеждаме на ден, те се изменят или могат да се изменят в много широки граници, в зависимост от такта на дискретизация, но пък, говоряки в общи случаи, т.е. тенденцията е да използваме невронните мрежи и невронно развитите структури за предсказване на бързо изменящите системи. И де-факто проблема там е как да оптимизираме структурата на невронно развитите мрежи по отношение на различни параметрите от една страна, т.е. да ги намалим, за да можем съответно да повлияем и на числителната ефективност на модела като цяло. И съответно това нещо да може по-лесно да може да бъде използвано за някакви реални приложения. И какво е нашето решение? Т.е. да използваме опростени невронно развити структури, а пък за оптимизационната задача може би в бъдеще си мисли тук за едно невропрограмиране, т.е. да стягаме от аналитичното решаване на оптимизационната задача и при управлението и при обучението на моделите с един подход наречен биопрограминг, но това е още в идеята. Сега, набързочко за тези, които не е ясно какво представлява размитус. Дали една малка картинка. Същото ли е даваш? Какво представлява размитус, защото на повечето от вас не е ясно. Ако си представим, нали, тази стая да се подредим по височина. И приемем, че тези, които са по-високи от линия 75, ние ги класифицираме, че са високи, а пък тези, които са по-низки от линия 75, ги класифицираме, че са ниски. В общия случай, обръщайки се към класическата математика, ако разглеждаме хората като множество на ниските и множество на високите хора, то съответно, слагайки една рязка граница, ние веднага може да ги
класифицирам, т.е. едните са ниски, другите са високи. В понятието, довеждайки вече понятието размитост, то боравяйки с размито множество, т.е. в последна тази картинка, то съответно можем да кажем, че хората, които са ниски или хората, които са високи, съответно, те не само принадлежат на множеството на ниските или на високите хора, които ние сме дефинирали като граница на 75, но те принадлежат на това множество с някаква сила. Всъщност тази сила се нарича така наречената степен на принадлежност. И зависимост от това какъв ръст на един човек, тази мярка дава, а съответно и с каква сила съответният човек принадлежи на това множество. Тоест в класическата математика ние казваме един елемент принадлежи или не принадлежи на множеството, но когато говорим за размитости, ние казваме съответния елемент и с каква сила принадлежи на това множество, т.е. има някакъв вид градация. Другия пример е типичният пример с топлата вода, който може би също се разказва на студентите, но може би най-лесен, нали, за, така, за разбиране, най-близък. Т.е. преди да въведем, нали, пак как се интерпретира едно размито множество, ако разгледаме, нали, примера за топлата вода, т.е. какво е усещането ни за... т.е. че всеки един от нас, нали, когато си пусне чешмата топлата вода, има различно усещане каква е температурата. Т.е. за мен усещането за студена топла хладка, нали, това е някакъв вид степен на градираност, но в реалния свят на тази градираност отговарят някакви градуси в формата на температура. И всъщност, какво се оказва, че в зависимост от лингвистичните промени, с които ние боравим в реалния свят, т.е. за да градираме различните степени на водата от студена, нали, до гореща, съответно, ако това отговаря на някаква граница на температурата, нали, т.е. която се измени, т.е. ако е студена, нали, е от 0 до 15 градуса, да кажем, когато е топло, т.е. когато е хладка от 15 до 25, когато е топло, нали, 25 до 38, над 40 градуса, нали, гореща. И де факто можем да възприемем всяка една от тези категории с някакъв ренч като някакво множество, но всяко това множество, вместо да присвоим съответно някаква числена стойност за температурата, съответно ние можем да ни присвояваме някаква лингвистична промяна на това множество и де факто класифицираме, че температурата в рамките на тези рамки, да речем тя е студена, топла или гореща. От друга страна, това, което трябва да се спомене, че прецепцията или усещането на всеки един от нас е за всички. За всички тези диапазони са различни. Тоест, за един човек 0 и 15 градуса е горещо, но за друг може да е между 0 и 20. В смисъл. Де факто, по някакъв начин всеки от нас чисто физиологично има различно усещане. Как е вплетено това в математиката? Ами тук е представено как изглеждат две размити множества, които в случая са написани с триъгълна функция. И всъщност съсечението между множеството е именно някакъв вид интерпретация на цялата тази идея, каква е прецепцията на двама различни човека, нали, за едно и също нещо от една страна. И от друга страна, как можем да опишем това разпределение на съответните граници в различните усещания за температурата, как можем да ги обединим в множество и съответно всяко на такова множество може присвоим някакъв вид лингвистична промена и де факто целият входен диапазон, който ние разглеждаме за температурата, да преминем от описание с някакви, което е на точно стойности в случая температура, да преминем към едно описание в множество с някакъв вид просто лингвистична промена. Тоест, именно размитостта е тук как от реалните точни числа, с които го радим, как да преминем от лингвистични категории и по-нататък тези лингвистични категории ние да ги манипулираме по някакъв начин в процеса на използването на децелите на моделирането и ще видим как се случва това малко по-нататък. Тук набързо едно описание, какво представлява едно развито множество. Всъщност под развито множество ние разбираме едно геометрично място от точки, което се описва чрез някакъв вид функция. В случая тук функцията е триъгълна функция и тук е показано нейното описание за съответните различни случаи, зависимо от съответните избрани компоненти на функцията A, B, C. И всъщност тази функция, така наречената функция на принадлежност,
в зависимост от това как се измени съответната входна величина, връщайки се обратно към примера за топлата вода, то съответно сами процес на размиване, как от съответна точна стойност, ние да определим съответната степен на принадлежност към дадено множество за съответната лингвистична категория. Така, връщайки се обратно към този пример, тук съответно ако това е температурата, съответно съответно степените на принадлежност, то ние можем да определяме, ако да речем имаме някаква температура от порядъка на, да речем, 10 градуса, тази температура с каква степен на принадлежност се класифицира в множеството на студената вода и с каква степен на принадлежност към множеството на хладката вода. Т.е. лично, че тя ще бъде различна, нали, за този случай. И в този начин ние получаваме едно лингвистично описание на някакъв вид реална величина в случая, използвайки този прост механизъм на манипулиране. И други може да се използват в разнообразната логика. Най-често се използват тривно множество, другото най-често се използва множество е гасово функция. По-рядко се използват така наречените бел или камбановидни функции в съответното описание и още по-рядко може да се изразят за сувения, за сувения. Даже почти не се сеща някъде да се случва нещо правилно, къде ги помниш. В края. Не, в смисъл говоря при моделирането, аз не съм срещал поне. Аз съм ползвал други неща. Да, свойството на всеки един модел, в който ние сме използвали някакъв вид размита логика, зависи от типа функции, които сме избрали и свойствата, които искаме да притежава нашия модел. Преди да обясня набързо за различните видове множества, само ще кажа, че ние в повечето случаи се използваме гасовите функции, т.е. в случаи, когато искаме да правим някакъв вид нелинейна апроксимация, използваме гасовите функции. Това за да ти е полезно, може би на теб, препратка към RPF невронните мрежи. И много важно да се разбере, че не е вероятност. Да, че не е тази, че степента на принадлежност не е вероятност, но също при третия тип, този множество, което ние започваме съвсем скоро да използваме, там в някаква степен вече се въвежда и понятието за вероятност. Тоест, това, за което говорих в момента, т.е. използвайки съответните функции на принадлежност с някаква стандартна форма, е познато в математиката като така наречената тип 1 образната логика. Докато съществуват още два типа, така речените тип 2 или интервална фаза логика и най-новото, с което почваме да се занимаваме, така речената интуиционистка логика. Какъв е смисълът на това цялото нещо? Казва се, че повечето невронно развити системи или размити системи, които работят с стандартната или тип 1 логика, те не могат да работят или дават по-лош резултат, когато има някакви неопределености възникнат при моделирането. При процес на моделиране това са различни шумове на ходовете и изходите за модела. Съответно, когато мърват ходните рисковите причини, то съответно резултата по модела. И затова в повечето случаи, т.е. като следваща стъпка в науката се появила така наречената тип 2 логика, която се опитва по някакъв начин да се справи с този проблем, като се въвежда един механизъм, някакъв механизъм за филтриране на шума, чрез използване на т.е. осреднява се резултата, че използване на две размити множества и всъщност какво представлява интервалната тази логика. Да речем, тази синята част е едно обикновено просто тривно множество, което е идва от идеята за типа на логика. Добро, по него посложим още едно множество, но което е представлява тривно с по-голяма основа. То съответно тази зона, която в повечето случаи се нарича така наречени footprint of uncertainty. Де-факто манипулирайки тази зона, ние можем да манипулираме и свойствата на нашия модел или на нашата система по отношение на филтриране на шумовете. Тъй като тук вече, освен изчислявайки степен на принадлежност по долното множество, изчислява степен на принадлежност по съответното горно множество и съответно тези степени на принадлежност после се включват в самия модел, който ни прави за много размит. Де факто там при наличие на някакъв вид шум се вижда как съответно се получава и съответната
филтрация на шума. А това, което започваме да се занимаваме тук с колежката Маргарита от може би от една година, е така наречената интуиционистка развита логика, която е завел пощата на нашата колежка Басия през 80-те години. Обаче така и двамата не можаха дълго време да ви обяснят как това геометрично да го представим в... Тоест, използвайки тип едно множество, да вплетем тази идея за интуиционистка развитост в геометрична интерпретация, как това нещо може да използваме в един модел. Какъв е смисъл на интуиционистката размитост? При интуиционистката размитост, там, освен за степен на принадлежност, в случая си въвеждат още две величини и степен на принадлежност. Тоест, там оценяваме това, което забравих да кажа в случая, че връщайки се малко назад, всъщност степента на принадлежност представлява най-проста величина, която е в рамките между 0 и 1 се измерва. Тоест, при размиването на всеки един входен сигнал, съответно за всяко едно множество ние получаваме някакъв параметър за съответното множество на съответна степен на принадлежност, която е някакъв коефициент между 0 и 1. Да, връщайки се обратно в установката при интуиционистката логика, съответно ние въвеждаме, освен степента на принадлежност, имаме и така наречената величина, наречена степен на непринадлежност. Т.е. оценяваме и възможността, т.е. тук някак се вече настъпваме леко в полето на автомобилите. Т.е. ако едно нещо да се възможно да се случи или да не се случи в случая. Като разликата между тия двете събития или това, което се бележи с пи, и всъщност което представлява ето тази зона тук между две множества. Тук не съм се постарал да го очертая много добре, но това тук са две гаусови множества, нали, едно върху друго няма да сложени. Като съответно тази зона пи, която е вече между двете множества, която изглежда малко по-различно варианта за класическия вариант на тип 2 в логиката, тя се нарича вече така начина hesitation bound. И докато в класическия вариант на тип 2 логиката ние променяме, т.е. ширината ни фиксираме между двете множества и зависимост от това как обучаваме системата, обучаваме множествата, на всеки един дискретен так тази зона може да се разширява или да се намалява. В случая, докато тук при интуиционистката логика, то тази зона, която се формира между двете множества, всъщност тя не е толкова идеална в реалния вариант, а тя представлява една така доста назъбана и еднообразна линия. Тоест, този принцип на съртънти, който, да речем, при нас тук е фиксиран, тук в този случай на всеки един дискретен так е различен. Тоест, тук идеята в интуиционистката логика е, всеки един дискретен так, т.е. зоната на така наречена несигурност или зоната на сигурност, всъщност тя да се движи спрямо неопределеността, която съществува в пълните ни данни. И де-факто може да се покаже, че интуиционистката логика де-факто е частен случай на тип 2 логиката, ако приемем, че параметъра, т.е. ако по някакъв начин изключим параметъра пи в нашата система. Но в реалните приложения идеята е ние да формираме някаква постоянна граница, която в дискретните тактове на опериране на нашата система да варира. И в този случай се получават по-добри резултати на филтриране по отношение на използване на диалогите. Интуиционистката за наша изненада процента не е малък, ами е доста голям, което на нас също ни чуди в случая. Да, напред малко ни така набързо като резултати за тези, които не знаят, т.е. нашата изходна точка за всичките модели, които са правили до момента, е така наречения модел на така гисовиена, който представлява една, който де-факто е една размита система, но чисто идеологически се сегментира като невронна мрежа, тъй като в този вид системи използва backpropagation алгоритма за обучение. Де-факто, какво представлява това нещо сегментирано като мрежа? Де-факто имаме един входен слой, в който всъщност има само преразпределящи функции, т.е. пред него нашите входни данни не се обработват. И втория слой всъщност се сами, това са съответните
функции на тази функция на принадлежност, които сме дефинирали по отношение на всеки един вход, т.е. при невронно-размислите системи, т.е. при размислите системи, по отношение на всеки един вход, ние трябва да дефинираме някакъв брой размисли множество, който трябва да бъде в общото, който трябва да бъде еднакъв за всеки един вход. А броя след това в следващия слой, третия, на генерираните правила, т.е. техния брой зависи от броя на множеството за всеки ход и от общия брой входа, като зависимостта е броя множества на степен броя входове. И де факто се вижда, че ако ние използваме една такава мрежа за решаване на някакъв мултидимензионален проблем, дори с три множества, които използваме по отношение на един ход, то съответно експоненциално ще нараства и броя на правилата, които ще използваме в тази мрежа. В третия слой, де факто, което казах, това са съответните размисли правила, които представляват класическия вариант, т.е. връщайки се леко назад, във втори слой дефинираме съответните размисли множества, като случай използваме нали, гаусова функция. В общи случаи се използват за всеки един ход нечетен брой гаусови функции, за да може симетрично да се попадне региона на изместване на всяка една, т.е. полярно начало плюс към минус, да се хване регион на промяна на всяка една входна величина. В третия слой, който е така наречен генератор на правила, всъщност броя на правилата, както казах, зависи от броя на множествата и входовете, а съответно размислите правила, забрал съм като отмъква, те са едни съвсем прости и ден релации, които представляват, т.е. и ден релациите са по отношение на лингвистичните промени и на съответните дефинирани развити множества за всеки един ход, а денчеста представлява една съвсем проста линейна регресия, като случай това е дискретното описание на архивс модел. Съответно имаме, в общи случаи ние използваме по две стойности за входа и две стойности за изхода за два различни такта от време, за да конструираме. По този начин получаваме един тип невронно размита мрежа, която работи с набор от линейни регресионни функции, като броя на тия функции зависи от броя на размитите правила, които са генерирани. В този случай, ако имаме една проста система с 4 входа с по 3 множества, т.е. ще имаме 81 регресионни функции, които ще ни генерира този модел. И де факто, след това тези функции вече използваме за моделиране на някакви сложни сигнали. В предпоследния четвърти слой се осъществява така наречената операция по размити импликации, където всъщност това е едно просто умножение между степените на множество на степените на принадлежност на съответните активирани правила. И съответно изхода на мрежа се пресмята по тази съвсем проста функция, т.е. де факто тя представлява т.е. горната се част е произведение между съответната линейна регресионна функция по съответната степен на принадлежност върху сумата от степените на принадлежност. И какво се случва? Това е класическия вариант на нещата. В класическия вариант на нещата прогледаме една проста система, като каза, с 4 входа. Т.е. тя ще ни генерира 81 правила, а параметрите, които ни трябва да обучаваме, по този модел го използваме за решаване на някаква задача, прием за време, са общо 1053. Вътре били с коефициентите в регресионните функции и коефициентите на множество. Т.е. в този тип системи, в онлайн обучението на използвайки application, как се случва? В смисъл, формираме някаква функционална грешка по отношение на изхода, както при добронната мрежа, минимизираме този функционал и при обратното разпространение на грешката ние обучаваме, т.е. обучаваме коефициентите в регресионната функция А и Б, но от друга страна променяме и параметрите на множествата по отношение, ако разглеждаме на гаусова функция, това е ширината на гаусовата функция, тя варира. Нашето изследване тук се показва, че май няма много значение, дали ще обучаваме или не обучаваме нещо, защото там грешката варира съвсем малко и почти се отказахме от варианта да обучаваме множеството. И затова повечето, че се фокусираме върху опростяване на тази цялата структура на този тип мрежи и съответно някакъв начин, който обучаваме с коефициентите в регресията.
Да, нашата идея каква е, тук от последните години и половина, което работим, как да намалим това огромно обучаващи се параметри, за да постигнем някаква изчислителна ефективност на, на този тип, нали, модели, като съответно запазим нивото на грешка на предсказване на някакъв сложен динамичен сигнал, относително, т.е. относително малък. Първата идея, която ми доведе на Никъл, е така наречения Distributed Adaptive модел, който т.е. ние си докрасихме по този начин. И беше част от дисертацията на моята колежка Маргарита. Всъщност това беше съвсем проста идея. Ами, за да намалим броя на правилата, тъй като броя на правилата в класическата структура тук, както казах, зависи от броя на множествата и броя на входовете, то това, което направихме ние, да направим една разпределена система, в която една, всяка една малка подсистема тук представлява един съвсем отделен, ето такъв голям класически модел. Тоест, редуцираме входното пространство за класическия модел до един вход. Де факто всяка една мини система тук представлява една мини така лисоген модел по отношение на всеки вход. Правите този сплит на нещата, както ние намаляваме броя на веднагато на правилата на възможности. Тоест, тъй като тук разглеждаме всяка един елемент като автономна система и вече тук всяка една автономна система, съответно, ако имаме, да речем, тук три множества, то съответно тази система ще оперира с три правила. Тоест, грубо, ние сме това сме го нарекли по някакъв начин неврон, но размит неврон, който мини неврон, който, да речем, не оперира с 80 правила, оперира с 3. И правяки един набор от N такива неврона, съответно искаме да проверим какъв е резултатът. Те са си мрежи направо. Да, те са точно мини мрежи с по 3 правила. Но с общ механизъм, нали, на обучението с подобно изчисление. И де факто, съответно, какво представлява, нали, резултата, ако разгледаме, нали, т.е. общата структура на правилата, тя зависи от броя на входовете на всеки един елемент и съответните множества. Тъй като входовете, нали, са ни, като множество всъщност са ни, да речем, по 3, а пък входа ни е 1, то съответно сумата. Тоест сумата или проекта на правилата, общата тя ще зависи от проекта на правилата на всеки един малък неврон. Така, ако имаме разгледане пак същата структура, която беше на предния слайд, т.е. класическата с 4 входа, реализирайки, нали, архивс модел отново, то в този вариант, вместо да имаме 81 правила, ще имаме 4 неврона с по 3 или ще имаме 12 правила в случая. Съответно ще намалим. Намаляваме броя, нали, на правилата, съответно намаляваме броя на различните импликации, които се случват на модела. По този начин идеята се постига някаква изчислителна ефективност. Тоест тук една идея за оптимизация на структурата на такъв тип, използвайки такъв тип модел. Накрая ще покажа малко резултати относно грешката. Другото, което трябва да се каже всъщност, т.е. в един такъв по-универсален вид, т.е. как изглежда този модел. Всъщност, ние можем да разделим нашия модел на множество от малки моделчета, които ги са по-прости като структура или като топология. И съответно, да... Момент, нещо прескочи. Да, съответно съвсем прости моделчета и по отношение на тези прости моделчета да направим един глобален модел, съсновидяйки просто входовете на тези прости модели. Да, подведеме заглавието си. Няма, аз почвам да говоря за следващия модел. Но всъщност тук в предния идеята, всъщност идеята е такава да направим, нали, система от мини неврони. Всъщност почва това е бъркаме заглавието, просто това е, съм го копирал. А също следващата структура. Не да знам, защото не е като критиката му. Критиката му е по друго май. Това е семи, да. Аз обърках. Всъщност правилно. Тоест идеята тук е да направим такъв сплит. Друга една идея на следващия, която, нали, предложихме наскоро, е така наречения семи фъзи модел. Т.е. тук идеята е как да намалим, друга идея е как да намалим
правим правилата, за което може би не сме се сещали, но може би сме се мислили. Но правим селективно, т.е. селективно размиване на входове. Т.е. едни входове от нашото входове сме се сетили, но никъде в литературата или никъде изследване няма в тази посока. Нали? Ако едно се размива, по друго не се размива, какво става или това по някакъв начин се отрази. Защото е трудно да кажеш кой какво да размива и което... какво да не размива. Да, другото, което нали, пробвахме, не помня дали сложих обаче картинки случая, пробвахме какво се става с шумово. Защото нали, възниква въпроса, ние ще размиваме едни, па няма да размиваме други. Какво става с шумовете? Пробвахме варианта с шумове и пак се оказа, че това третия вариант пак даде някакво резултат спрямо други по това. Сега вече нали, възниква въпроса конкретното приложение на конкретния модел и как това да бъде, зависимо от конкретното приложение, как да бъде сравнено нали, спрямо другите. Но де факто едно предложение е действително по-ефективен модел, по-бърз, нали, спрямо класическата структура. И тук малко резултати, това е с така наречения неофузи неврон с тип 2 логика. В случая тук направихме едно изследване с обучение и без обучение на правилата, защото все пак нали, при тип 2 и при тютюнската логика там е повече елементи в различните множества и не ни беше ясно как въобще обучението влияе по някакъв начин и не влияе на резултата. В случая се оказва, че общо взето, да, даже пренебрежимо, нали, смисъл, тъй като нали, все пак се вижда и каква е равномерността нали, на грешката. И това стигна до идеята, че просто няма смисъл да си играе повече с обучение на множествата, защото факто няма смисъл. Нали. Още повече, че пък при това няма смисъл и при интуитивистите бъдат, тъй като обучават се случва точно по-добре. И накрая много като съмари и едно сравнение между всичките неща, които нали, говорим до момента по отношение на същия експеримент, с едни и същи начални условия, с едни и същи неща, на този след да ги сравним. Тоест, както казах, почнахме с класическия модел с 81 правила и 1053 параметра. Стигнахме до, заговорихме след това за разпределение модел, при който вече има 18 правила и 126 параметра. При третия полуразвит модел, който оперираме с 9 правила и 63 параметра. Тип 2 мрежата с обучение на правилата, с обучение на обучение без обучение на нощта, т.е. 10, 12, 36, тук към грешка, пак трябва да е 36, като върна параметрите е еднакъв, т.е. вижда се как в съответните случаи съответно варира и средноквадратичната грешка. Времето за какъв за една стъпка? Да, а всъщност, когато сме сравнили, това е процесорното време за една стъпка на алгоритма. И де факто, както се вижда, тръгнахме от 282 милисекунди за класическия модел. В данъв модел получихме 83, тук има 58, тук има 67, тук има 14. Тоест, независимо, че тази структура на модела е по-сложна, за това, че използваме тип 2 логика, но тази симплификация по отношение на използването на синхротон функция вместо регресия, както се вижда времето за изпълнение на софтуера е два пъти и даже общо два пъти по-малко. А пък реално се вижда, че в момента нали, все пак това са симулационни резултати нали, с най-съща хаотична серия, с едни и същи условия, но де факто се вижда, че припускането на всички тези модели, въпреки нали, това, че сме използвали по-проста структура на модела, това не се е отразило значително на грешката, с която сме предсказали сигналите, т.е. няма значителна грешка. Ако сме намалили времето за изчисление на софтуера на една стъпка, нали, повече от два пъти, което нали, ни дава идея, че може да го използваме и за някакви бързоизменящи се сигнали. Което нали, повярва на въпроса за това случай, който искаш с акциите, там когато те скачат рязко и падат рязко. Нали? Това ми е въпросът, че ще ми отговориш на въпроса, което, нали, което нали, в случая, когато ползваме някаква невронна мрежа, това не винаги може да постигне някакво, т.е. чиста невронна мрежа, това не винаги може да постигне нали, някакъв добър резултат на моделиране, нали? Когато нали, има такава резка смяна. За тези резките смени се получават от метода на интерполация. Ако не използваме, ще се получи по-друго.
в случая въпрос, ако се свърши... И само накрая да приключа, нали, това е вече с сравнение между интуиционистката мрежа и между тип 2 логиката. Тук се вижда, че има някаква дребна вариация в грешките. Зависи, може би, как да кажа, в случая, нали, по отношение на случаите, които сме гледали тук вече с теста, там, когато сме пуснали и шум по отношение на фоговете, някъде около 10% шум по отношение на динамите входни сигнали. И тук се вижда вече как се варират съответните грешки на случая. Вижда се, че съответно пак интуиционистския модел дава по-добри резултати, вижда се порядка на какъв вече на грешката, това порядка на модел. Тоест интуиционистката лъка се окача, тя е частен случай на тег 2, но е по-добра, докато не за нашия модел в случая. Гледна точка на това, че в пъти се намалява грешката в наличен шум. Другото, което правихме експеримент, че колкото е по-малък шум и незабележителен, толкова по-зле работи пък модел. Тоест, този тип модели работят, когато шумовете са, когато има голям зашуменост в което, нали, повече се доближава до някакъв реален, нали, случай, в който, нали, винаги дама. Зайбата не е чак толкова фатално за шум и без шум от дълга. Къде? Noiseless case и noiseless case. Тук идеята е като за изчислително време, нали, сме съмнявали, тя вече не е тема. Зайбата като колкото време не излиза чак толкова. Не излиза чак толкова драматична. Тоест тук по-скоро идеята е като намаляване на време за превъртане на софтуера за всяка една дискретна стъпка и второ, намаленото време, друга страна е комбинирано тук с някакъв вид друг логика, който вече пък е по-добър от класическата, нали, развита логика. Съответно, този вече тази смисъл логика може от една страна оптимизираме модела по отношение на топология и параметри, друга страна комбинираме с подход, който пък работи по-добре при шумове, нали, които колкото са по-високи, толкова по-добре работи. Нали, не е необходимо, както вече при тип 2 логиката, тази зона на този футпринт да го омърдаме и ние да решаваме колко трябва да го разширим и да го намалим. Тук в зависимост от това как се изчислява принадлежността и непринадлежността, нали, той е адаптивно тази зона на тази station bound, нали, мърда по отношение и на вариацията на входните данни. И това беше, което имам да кажа. Знаме, като работят, нали, в нещо, знаят в тази посока, нали, тази тема. И нещо много, нали, което пък свързано с студентската лъка, което пък, нали, application skill много няма. Даже статията ние се пробваме да търсим статии. Дори 5.5 намерихме не повече от статия и половина в експлора за нещо писано по тази тема. И така предстои нещо и призвание по-много. Питанки. Или набирате. И прием реално ми отговорих на първият въпрос всъщност. Да, идеята е тези твоите неща, които искаш с акциите, да ги вкараме в някои от тези структури, защото твоите хем са зашумени, хем имат някакви неопределености. Нали? Имате липса щастност. Имате липса щастност, но трябва да мислим механизъм, по който ти липса щастност да ги манипулираме. Да, това е един вариант. Това е един вариант. А другия, всъщност има отговорен въпрос с зашумените, защото на това му се върнаха 3 слайда назад. Но на този вариант, когато са ти не зашумени и готични дърдове, някак си изглежда логично, че ще работят много добре моделите, но ти като цяло би си направил другата проверка, която е зашумен и даже това, което и аз очаквах. Където имаш дребен шумец, всъщност го скоро по-добре. Да, при теб мисля, че неопределеността ще е по-голяма, в смисъл ще го дам. Да, по-добре. Ще видим, но това е друг въпрос, друга тема. Това ми беше въпрос. Аз ставам един въпрос. Там, където правите простяването и разменето само отделните хода. В принцип, при реалните системи, при реални физични, химични величини, си там дори няма значение, дори социални мрежи в неговите. Между хода си има някакви взаимодействия. Да, но въпросът е, че... Това разминуване и в принцип класическата на нейронно-развита мрежа, до някъде тя тези взаимодействия между отделните хора ги отразяват, като би откъснати един от друг, не го отделяват помежду.
Не ни откъсна. Значи, в единия вариант представи си в това хеврест, нали, имаме две стойности за входа и две за изхода. В единия вариант ние размиваме от първата двойка размиваме един елемент и не размиваме друг. Същото и при втората двойка. Втория случай, нали, правим обратно и в третата, нали, кръстосваме, нали, за да видим различните възможни вариации между ходовете. Да, но прекъсвате връзките между... Да, прекъсваме връзката, но то се вижда, че това за сметка на грешката се вижда веднага. Но по този начин не променяте ли, ако има влияние между отделните ходове? Не променя, защото ти реално влиянието между отделните ходове ще влиза в интеграция. То ще бъде лучшето въобще. Ти де-факто входа не го размиваш, нали? Вкарваш директно неговата стойност в лента част на регресията. Да, но тогава винаги трябва да формулирани да работите, защото това е ясно. Въпросът е, че това е някаква такава проста хрумка за намаляване на правилата. А сега дали ще работи в някакъв определен тест кейс, нали? Това зависи вече, нали, може да се пусне, ако имаш някаква идея, може на някакъв стан да нещо да пусне, нали, в тази посока, за да се види. Някакъв реален експеримент, какъв да ли ще се получи. Просто беше така най-така, нали, деца вика, чудихме се толкова дали не го работят, а пък не ми хубаво, нали, дали можем по този начин да отрежем някакви връзки, естествено за сметка, нали, на грешка. Ами, ако ги режете, може би трябва в изходи да слагате някакъв коефициент, който по тях ги настроите, така да обхванете, ако има взаимовръзка между хората. Да, виж, и това е идея някаква. Просто това е така. Сурово идея. Питаш най-важното идея е пробвай на разни неща. Той труд, нали, който беше в процеса на търсене на това цялото нещо, като стигнахме до тази идея за този невърн с синглтон функциите. И де-факто малко се подказахме от регресията, нали? Защото се оказва, че ако ние правим такава мрежа с мини неврони, ефективността е доста по-голяма, защото де-факто те са такива мини паралелни структури и де-факто ти разпараляваш изчислението. Нали? И де-факто там насетне самата. Т.е. топологията ти е по-оптимална на мрежата, но знам, че броя на параметрите, а пък изчислените ти стават доста по-бързи. Така че, де-факто, те идеи бяха така, може би, преди година и половина-две и по-скоро вече залагаме на идеята, която е за интуиционистка логика и такъв просто невронни, как може да се отвърху. Сега другата ни идея, може би някой трябва малко да помогне, как тази идея с простия неврон можем да вкараме в една класификационна задача, защото мисля, че това може да се осъществи. Имаме такава задача в момента, Маша, една пилша. Как може тия прости неврони, т.е. ако може всеки един неврон да се разглежда като инициатор на определен клас, нали, в случая, тъй като за теорията за неофузен неврон един японец е писал, ние си хванахме, нали, за нея. Т.е. идеята е, че това нещо това е продължило 80-те години, обаче пък никой не е работил в тази област, има също 10 статии в което са на руснаци. Значи европейци не се работи в тази тема. Но понеже са публикували... Но Балкани ли ще тръгнеш? Да, понеже са публикували на руски, повечето публикации са и на руски. И някаква популярност в нито една от тия световните бази там до него в случая. И де-факто се връзахме с тази реч, защото бяхме потенциал, че тя по-лесно може да се бържи с друг тип логика, да се получи нещо по-различно, чисто топологично, това, което е момента, която бъде по-добро. Да, идеята ни е, понеже гледах някакви примери, как такава невроразмита структура може да се използва за класификация, но в общи случаи трябва да измислим някакъв механизъм там, за, може би, преди да правим класификацията, как да определим, може би, фичерите на съответните данни, за да може да класифицираме след това. Но това е както като идея за някаква бъдеща работа, вече като сме постигнали някаква така. Така може и задачата за регрес, и задачата за класификация да се използва това нещо за бъдещето. Това беше в мен, това е време за бира. Последен въпрос. Във връзка с навади, представяме през хвилинтата. Това е колко вреда ход е? Сериозен въпрос задава. Това ли? Да. Те, които са последните, за да разбрах интуитивни с мини неврони. Не се стотина, мисля, че са около 200 реда код, но той не е някакъв сложен код. Еди, аз от 200 реда код, аз съм 200 реда код сега. 200 реда код, мисля, че там... Много е даже. Това е за дефинираните моменти и за намалените цифри, да, общо. Ти класически, ако знаеш, нали, как изглежда,
нейния код, но да речем това може би с... Не, темата зависи от принципа. Може би с една трета, с една трета и малко повече с една трета, но не е код. А тия правила, така си ги параметри, така си ги смесваме. Едно правила и 1053 параметра. Аз ги изказвам повече, понеже ги е повече. 1053, значи те си, като вземеш от 4 коефициента и после съответните... Не, от 2 коефициента за една функция на принадлежност. Имаш 3 пода по 3, стават 18. Може ли бъде числително грешка? И 5 коефициента в следствената част. 80 на повече. Да, и стават повече от 1000. Така че повече сте намалили правила. Да. Не, може и печатна грешка да е. И със се гледна. Да. Да, ами благодаря на всички, че се видяхме днес и на това се видим. Тук отново може би да годим. Можеше, аз обещавам следващия път две презентации за сметка на изпуснатата днес моя. Изпуснатата днес чувство ли беше? Моля? Не, за Википедия. За Википедия, която продължава.